Горе-долу ще измерим разстоянието. Значи, когато се занимаваме с това нещо, предвиждаме как ще изглежда. Може ли да максимално хвана с пътеките? Колко повече стъпчеме върху нивата, толкова по-трудно ще ни копаме. Си представяме как ще изглеждат растенията след 5 години. Видиш, защото нали всяко растение взема определен обем. Примерно си казваш, аз ще направя си един цветен масив, примерно където е варела, ще насъдя едно дърво, което ще стане голямо, около него ще насъдя неща, които ще станат по-малки, а пък още по-отстрани ще насъдя примерно каси с малини, още по-отстрани билки. И така след 5 години ти ще имаш много голямо дърво, по средата ще имаш по-малки неща, ще имаш по-ниски, ще имаш по-ниски. И правим релекция с две форми. Едната форма е така изкачка, а другата форма е например, да има 3 високи и по среда, както се е онея хълмове. Това е другата форма. Виждаш там, има, тук ще ги видиш. Има 3 планини. Виждаш как е така. Това е другата форма. Примерно това са цветните масиви с пръстени, ето както казваш, е така в ръце. Това е триизмерния модел на въглеродната молекула. Подобно с тези. Това е пирамида с нова триъгълник, която се еднаква.